Хайнт. Пети Агуф удар от началото на срещата. Подаването изглежда добро, удар по диагонала на Енес Махмутович. Се нуждаеше. Бранителят с номер 22. Подаване лишено от сила. Нямаше как да вложи. За тима на Нестор Ел Маестро в заключителните секунди на първото полувреме. Хайнц към далечния край. Този път по-различно изпълнение. Има го и завършващия изстрел. Спасяване на Максим Ковалов. Енес Махмутович с точното изпълнение. На Нестор Ел Маестро готви двойна промяна, на която ще станем свидетели съвсем след малко. Фалсово подаване от Чакич. Мартин Пачев чисти. Затяга се обръч около наказателното поле на Пирин. Петров не видя достатъчно добра опция в предни позиции и върна назад към Густаво Босато. Спорно подаване от Густаво Босато. Еро Дост. Николов отново Дост, само че белите не задържаха притежанието на топката. От Тони Тасев и още един пропуск този път на Николов. В 30-та минута сходно положение с това от преди малко. Тогава обаче Николов не можа да завърши сам, не му беше достатъчно удобна топката. Тони Тасев на близката града изпълнява корнера. Не най-добрата намеса от Густаво Босато, само че до голяма степен Босато поправи грешката си. И Тибо Вион, и Густаво Босато тук не успяха да действат достатъчно. Концентрирайки се обратно към чисто футболното случващо се на терена, изстрел на Дюкенс на зон беше блокирана. Сега отново един оборство между Владимир Николов. Владимир Николов в момента, в който Славия опитва да пресира ЦСКА, когато армейците изнасят. До тук обаче достатъчно добре се справят хората на Нестор Ел Маестро. Топката вече е в дясната половина на игрището, в дясната част на игрището за ЦСКА. Тенис Махмутович обаче след момент, в който белите имаха игрови превес. Дали ще могат да запазят това темпо хората на Златомир Загорчич и да търсят на този етап изравнително попадение? Може би сега вече ще гледаме директно подаване от Хайнца към наказателното поле. Да, оттегли се от тази зона на игрището Иван Торицов. Енес Махмутович с удар, който обаче не генерира достатъчно сила. Шакич не до там убедително изчиствено стана на Шакич. Сега Махмутович трябва да внимава, защото Преслав Буруков е на гърба му. Нещо подобно е Нес Махмутович с стабилна намеса. Предотврати опасността. Атаката на Арда обаче продължава. Тонислав Фирданов. В 13 мача от началото на шампионата Венцислав Бенгюзов намеси се Енес Махмутович. Но Аймен Суда потърси комбинация. Аймен Суда имаше рикошет в футболист на ЦСКА Християн Петров, струва ми се беше това. След това не до край убедително изчистване от Енес Махмутович. Тук вече